обадим юбилеите 45 години от профилирана природо-математическа гимназия и 70 години името на патрона Гео Милев от големия старозагорски поет и общественик. Сега ще направим един комплимент към цяла Стара Загора, към младостта, която и пожелаваме уникално бъдеще. Започваме да броим. 1! Моля сърдечни аплодисменти за абитуриентите на профилирана природо-математическа гимназия Стара Загора Гео Милев! Благодарим, скъпи приятели, ще се видим на още едно красиво място.